Здравейте, петокласници! Аз се казвам Полина Димитрова и днешният урок ще прекараме заедно. Ще си поговорим за танците и композиторското творчество. Хайде да започваме! Добре! Урокът ви се намира на страница 97 от вашите учебници по музика. Нека започнем с изчитане на текст. Танцовите мелодии и ритми със своето разнообразие често се използват от композиторите. Те ги вплитат в своите произведения, изпълнени от различни оркестри и инструментални състави. На екрана ще виждате и изобразени нотни примери в даденият размер с различни нотни стойности. Ориентирайте се и по тях. Ето го и първото произведение – Хоровод от Панчо Владигеров. В размер 2 четвърти, който се броеше последният начин. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Пуска музикалния пример, аз ще тактувам заедно с него, вие също го направете. Ще припомним право хоро. Най-важното за него беше, че първите две стъпки са напред в дясно, след това се връщаме назад и продължаваме по посока на хорото. Нека го припомним. Готови? И десен, ляв, десен, ляв, десен, ляв, десен, ляв, десен, ляв, десен, ляв. Десен, ляв, десен, ляв. Да го направим с музика. Продължаваме с пайдушкото хоро на Петко Стайнов. То се брои на 2, с втори удължен дял в размер 5 осми. То броеше се последния начин. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Хайде да продължаваме да тактуваме. Раз, два, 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 раз, два. Първи такт. На раз, прескок с десния крак пред левия. На два, прескок с левия зад десния. Втори, трети и четвърти такт се изпълняват по същия начин. А сега да направим от първи до четвърти такт. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Пети такт. На раз, подскок на ляв крак. На два, прескок на десния в дясно. Шести такт. Прескок с левия крак пред десния. На два, стъпка с десния зад левия. Седми и осми такт, като пети и шести, но се започва с другия крак в ляво. Раз, два, раз, два. А сега да свържим от пети до осми такт.
Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Девети такт. На раз, подскок на левия крак, като тялото се обръща в дясно. На два, стъпка с десния напред. Десети такт. На раз, подскок на десния крак. На два, стъпка с левия напред. 11 и 12 такт са като 9 и 10. Раз, два, раз, два. А сега да свържем от 9 до 12 такт. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. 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 Стигнахме и до ръченицата на Добри Христов, която неведнъж сте чували. Тя се броеше на 3 с трети удължен дял, а има и вариант с първи удължен дял, което звучеше последния начин. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Това е вариант Б, а вариант А е с трети удължен дял, с което вие много добре сте запознати. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пускам примера. Yeah!
Ето го и Дайчевото хоро от Дико Илиев. Той е в размер 9-8. Брои се на 4 с четвърти удължен дял. 4 дяла съответно има и хорот. Раз, два, три, четири, раз, два, три, четири, раз, два, три, четири, раз, два, три, четири. Стигнахме и до последният музикален пример, който се казва На хубавия син Дунав. Изпълнено е от Йохан Щраус син в размер 3/4, на което се играеше кой танц? Валс, точно така. Той е равномерен размер, брои се последния начин. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три и така нататък. Хайде да чуем и него. С това припомняне завършихме първа задача.
Нека продължим и с втора задача, която е следната. Чуйте откази от музикални произведения, в които композиторите вплитат метрума и характера на тези танци. В какъв ред прозвучават, какви състави ги изпълняват. Като разбира се, не се съобразяваме с подредбата, която е направена на снимката, ами се вслушваме в реалният звук, който чуваме. Какво беше това? Ръченицата на Добри Христов, разбира се. Раз, два, три, раз, два, три. И се изпълнява от смесен хор. Продължаваме и със следващият музикален пример. Това? Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Пайдушкото изпълнено от Петко Стайнов, разбира се. И се изпълнява от симфоничен оркестър. А хайде натам. Хайде да кажем и третия, какъв беше той. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Валса! От произведението на Хубавия син Дунав от Йохан Щраус. Той също е изпълнен от симфоничен оркестър. Май ми се причу Дико Илиев. Кое хоро беше негово? Дайчовото, разбира се. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Изпълнено от Духов оркестър. И какво остана? Правото хоро. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. От произведението Хоровод на Панчо Владигеров. То също е изпълнено от симфоничен оркестър. Браво, деца! Бяхте страхотни! С това приключихме и втора задача. Дойде и краят на нашия урок. Надявам се да ви е било интересно. Пазете се, бъдете здрави, довиждане и знайте, че музиката ще спаси света.